Здравейте, момчета и момичета! Днеска е ден за нов познавателен урок, в който да видим как да си настроим едни адони, които вашия райт лидер много би искал вие да се научите да ползвате. Сега първо ще направим малко подготовка с подготвяне на нашия интерфейс. Да приемем, че това е нашия интерфейс и искаме да го променим. Хубаво е да можете да си виждате геройчето пред вас. По този начин няма да губите време да си дигате очите в горния ляв ъгъл, където се намират тези неща. Заключвате ги, за да не ви се местят. Ето. Второто нещо е хубаво, ако не ползвате други адони, разбира се, е да си направите да показват кулдауните на вашите способности. Абилита. Ето. Штрак. 3 минути. Поместете си тъпия чат канал, за да не ви пречи. Отваря ви се повече място. Можете даже да го утъмните, което означава, че ще виждате по-добре какво ви пишат. Проверяваме дали има адони, които са ни нужни. Right Method Tools и Weak Aura. Ще започнем с Right Method Tools. Right Method Tools по принцип е много хубав адон, не само за офицерите, а и за всеки един от вас. Идвате ето тук. Тук вие ще видите всичките си Right Cooldown-и, които можете да намерите във вашия райд. Примерно сте паладин и независимо вашия спек, желаете да следите какви кулдауни използват вашите приятели. Примерно Мастър Аура. Това Леф Хенс. Можете да си изберете от друг клас, ако ви е нужно. Ако не, оставяте. Идвате ето тук. Правите тест мод. Появява ви се ето това. Гледате и решавате как да го настроите. По този начин вие ще виждате кулдауните на всички, които са във вашия райд и които вие сте отбелязали. Ето примерно варлоците дали са сложили Soulstone. Слагате го където искате, където ви е удобно. Настройвате си го. Настройвате го и пълно щастие. Изключвате тест мода, за да не се вижда това нещо, слагате лок и той ще седи тук. Следващото неща по тези, по райда. Ако искате, може да си включите да ви записва логове, ако ви е нужно. Да видите в целия райд кой с какъв гир е. Но това се вижда, ако всичките в райда имат дадени адон. Можете да пускате ready check. По този начин, ако имате права в райда, можете да виждате всички дали са си изяли храничките, консумативите и дали целият райд е бъфнат. Можете да си направите auto-invite, т.е. маркирате и като ви уиспнат за инвайт, той да ви инвайт. Разбира се, може да кажете само от гилдията. Райд групи, как да маркирате и така нататък. Когато всеки един от вас има този адон, райд лидера може да напише името на Weak Hour-та и ще се изпишат имената на всичките хора и с зеленичко ще се отбележи човека, който има Weak Hour-та, с хихче, който е няма. Това е важно и е хубавко да го имате този адон, да следите кулдауните. Тези кулдауни можете да ги виждате и когато сте в партия или като сте в райд, даже и в батлграундите. След това идваме на най-важния и най-нужния адон. Weak Aura. Чиста Weak Aura. Коя Weak Aura, постоянно вашия прекрасен райд лидер, желая и настоява вие да имате. Идвате в Дискорд на гилдията, търсите ето този канал, Райд
група 2 спредшит и търсите ето тук. Отваряте. Зарежда. Как се инсталира WeCoward? Идвате ето тук. Ето то е написано, че е компирано. Идвате в WeCoward, импорт, Ctrl V, малко лак, тъй като WeCoward е голяма, огромна, тежка и всичко останало. Когато е сложено, ето, импортвате. И започва големия ужас. Започва да се качват хиляди WeCoward, почва да свети, оле майко, какво стана, що не вечеряхме и така нататък. Но спокойно. Сега всичко ще се обясни. Най-простият начин е да хванете WeCoward-а и да я местите. Но ние не сме такива хора. На нас не трябва да се нагодим така, както ние бихме искали. Отваряме WeCoward-а. Виждате колко подраздела има. Сега нещо много важно. Идвате най-отдолу на най-добрия гайд в гилдията. Чакате да заредите това прекрасно нещо и ще ви покажа за Йоксарон колко ще е в полза за всеки, който трябва да влиза примерно в порталите. Скролваме надолу, търсим Йоксарон. Ето го Йоксарон. Примерно имаме назначение. Ето, машината е на 8 позиция. Ето тъпия бос, 8-я портал. Идвате тук и виждате на мини-мапа си 8. Всичките тези неща няма да светят постоянно, а ще се активират за конкретен бос и за конкретен файт. Тоест, вие знаете, че сте на 8 позиция. Ето тук. Идвате. И си чакате. Приемаме, че тук е боса. Ето го 8-то. Портала. Шляп вътре в портала. По този начин никога няма да вземете чуж портал. Продължаваме с самата WeCoward. Така. Йоксарон го решихме, него няма да го пипаме. За да си настроите всяка една аура по-отделно и за да не става голяма кочена, можете да я изключите ето така. Няма WeCoward. Проверяваме Йоксарон. Ето го Йоксарон. Сега, следващата WeCoward. Тази WeCoward е за танковете, т.е. за първия бос. Вие можете да отворите и да ги видите. Ето ги. Siege Engine, Demolisher или ако карате мотор. Да приемем, че ще ги нагаждате всички. Ето слагате ги. Можете да си ги увеличите ето от тук и после пак да си ги настроите. По този начин, когато сте например на Demolisher-а, ще имате ето това, например. Тук ще ви свети 10, че сте направили 10 стака на боса и ще върви едно кулданче и ще знаете кога трябва да стрелнете още път да поддържите стак. Кога се е заредил човека и така нататък и така нататък. Ето ви WeCoward-а за танковете. Не сме я настроили, изключваме да не ни пречи. Идваме на следващото нещо. WeCoward-и за всички босове. Ето, Кулгар, примерно. По този начин виждате кръвта на ръцете и на самото тяло. Ходир, ето, 2 минути хард мод. Тук ще пише процентите на боса и как се движим. Ето е на Фрея. Колко има кръв дървото, адовете, самия бос. Мимерон, тук е включено и в хард мода. Глава, тяло и кръчета танк. Торим. Ето хард мода. Т.е. когато хората влизат в тунела, върви таймера, вие виждате колко време ми остава да активираме хард мода на самия бос. Генерала Визакс. Колко имаме да направим хард мода, колко кръв има елементала на хард мода, колко има самия бос. Йоксарон. Всичките тъпи тентикали. И Алгалон, който те първо ще ходим на него. Надявам се. Искрено. Така, ето е WeCoward. Решавате, че искате да я поместите. Ето тук.
Но за да не е само Юксарон, нали, цъкате на цялото и тогава местите. Нали, тъй като поместихме Юксарон, трябва да го върнем тук. Ето. И местите цялата Уикаур. Разбира се, също можете да увеличавате. Ето така. Правите я там и я слагате там, където няма да скрива други ваши неща, които сте си направили, но вие ще ги гледате. Приемаме, че това е нещо е тук. Изключваме го, да не ни пречи. Идваме на Ulduar Theme Parks. Тук има много важни неща. Ето. Това примерно е за Алгалон и така нататък. Не искате да е в средата, слагате го по-в края. Тук е уорнинги. Искате да виждате уорнинги, ето таунта, примерно, това е таунта за Торим. Това е важно за танковете, примерно, да го гледат. Вие, ако не ви трябва, вие можете просто да го изключите, ако не сте танк. Ето за сърцето. Кога ще дойде сърцето на четвъртия бос, колко кръв има и така нататък. Искате да ги поместите. Местите ги. Ето, Group Scale, увеличават им габаритите. Всичките тези уикаури ще излизат единствено и само когато се случва конкретен бос. Затваряме. Ето ги. Сега, ето тези. Това е с бъфовете. Търсим тези босове. Ето. Можете да го поместите. Това са бъфовете на Ходир и стопкастинга на генерала. Което означава, че вие тук на, търсим дисплей, група скел. Група скел не беше тук. Ето тук. Ето. И ги правите. Ето. Файерчето, огънчето, сторма бъфа, дали сте в лазерчето, това е на генерала. Ако сте в петно и трябва и можете да каствате, той ви пише, че сте в петно. Ако не сте в петно, пише стоп каст, за да не хабите мана. Ето ги. Ето ги. За всеки едно, всяко едно нещо може да бъде извадено, нали? И да бъде поместено. Продължаваме нататък. Ето Фрея, Ходир, ето Марка Фейтлес. Това нещо е най-важното за всеки, който е отзад кастър и да му седи на главата. Тоест, когато изложим Марка Фейтлес на ваши ви бучи, вие излизате от групичката, за да не хилвате бос. Това можете да си го нагодите и да си го настроите както искате, където искате и по какъв начин искате. Сега, следващото важно нещо е този бар. Само да изключим след предното, да не ни пречи. Ето го. Този бар показва всичките неща, които се случват в, по време на файт. Тоест като малък Deadly Boss Mod, даже не като малък, ами като Deadly Boss Mod или Big Wicks, и даже в някои отношения е много по-добър, защото показва неща, които не, не ги анонсва другите два адона. Ето като например е това на траша на четвъртия бос, робочетата като впускат уния резачките да летат. Разбира се, на нас не ни харесва да е такова малко. Ние ще го увеличим. Ето го тук. Увеличаваме го да е по-голямо. Най-добрата иконка, когато някой мини през бомбичките на Мимерон преди да идем на бос, пише, че е идиот. Някой като е влезнал в облачета на Йоксарон, пише, че е идиот. Много приятна и много информативна уикаура. Можете да я направите както си искате. Можете, например, да показвате, да решавате да показва ето лимит, т.е. максимум 5 иконки едновременно да виждате. Обаче трябва да го отметнете. Ето 5. Намествате си го, където ви е кеф и
както ви е кеф. Де факто това са всичките неща, които ги има по босовете. Ето. Lightning, кога ще трябва да стънвате на тъпите цветя на траша и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ето, Shadow Crush има звук. Навсякъде, където има иконка, значи има звук. Което означава, че по някакъв начин ще ви дундумка. Ето. И още много, много други аури и всичко останало и така нататък. Тоест, де факто, тук е вкарано всяко едно нещо, което има в дадения райд. Ето, Йоксарон, някой ако влезно в облак. И пише, че е идиот, еди кой си. И така нататък. Това може да го намести, да го местите където си искате и да го настроите както си искате. Или да изваждате конкретни абилита, да ги поставите на специфични за вас места, които да помагат за вас конкретно. Ето, може да го местите, както си искате. Следващото. Неймплейтовете. Това няма значение къде ще го сложите. Тези неща може да ги поместите. Да ги поместите къде си искате. Това нещо, ето така. Маркирахме ли го цялото? Това нещо, даже може да не се занимавате да го местите. Това е когато примерно на консолите боса е в петно, в руна и отгоре над барчето му, ето тук отгоре, както е това кръв на кръвта, има едно червеничко и пише Move Away. Тоест означава, че вие боса е в руната, танка трябва да го помести. Хубаво и за вас по този начин ще виждате. Тъй като на някои места в траша, когато например моба почне да прави клиф, това нещо му се появява на главата отгоре и пише Move Away. Това означава, че въртелечката ни ви е приятел, не става хубаво, бягате от нея. Това нещо даже го оставяте където е, не го запипайте, той само се намества. Това вас не ви интересува. Последното, което е тук. Всичките неща, които трябва да светят, когато сте отровени и всичко останало. Де факто, това е цялата Weak Hour. Ето е. Вие можете да си я настроите, да си я подредите, да си я наместите, така както ще ви е удобно. И сега, когато е включена цялата Weak Hour, ето така, нали, изглежда страшно. Но всяко е това нещо се включва за конкретен бос по няколко. Т.е. не ви свети всичкото това нещо едновременно. В общи линии тази Weak Hour и за следващите фази ще има подобни Weak Hour. И за Trial of Crusader, и за Ицца. Тези Weak Hour ви лишават от удоволствието и ви помагат колкото се може по-малко да сгафите някъде. Особено когато и говорят. Разбира се, вие може да си сваляте допълнителни Weak Hour, които да ви помагат още повече и още повече и още повече. Ето в момента идваме в Right Method Tools и се показва, че аз имам тази Weak Hour. Ето. Версията, ето го пака и всичко останало. Нали? Даже се показва версията на Адона. И всичко останало. Идвате на Weak Hour-та, трябва да свети зеленчко, да сте ги активирали и да работят. Надявам се да ви е било полезно. Желая ви приятен ден, скъпи мои приятели.